Съвременният български език не е арбитър на политическата реакция. Изучаването на майчин език в общинските училища е включено в избираемата подготовка. Законът за това е от 1991 година и не е променен поради новият образователен министър Анелия Клисарова. Търсим превода между редовете и обикновено той звучи така: Шуробаджанащина Зорлем и Of Course I Know. Шуробаджанащината, това са така наречените роднински връзки, приятелски връзки, назначаването на по-висше стоящо ниво. Шуробаджанащината на майчин език няма как да ни прозвучи, даже не е необходимо да ни прозвучава, защото всеки ден я чуваме и виждаме под всевъзможни форми във всяко едно ниво на администрацията или въобще във всяка една сфера, с която се сблъскваме. За съжаление, се оказва, че шуробаджанащината не просто звучи, тя се шири по нашите земи и на майчин език си звучи просто като нещо нормално. Какво би се променило, ако в България всеки заговори единствено на майчин език? Ако сравним с големите градове, каквито са Париж, Лондон, там всеки говори на собствения си език. Разбира се, има един или два основни, съответно английски или френски. Езика се превръща малко като един вид кентавър. Аз по този начин го сравнявам, защото те са така с по-буен нрав, по-остри и общественото мнение беше такова спрямо въвеждането на такъв задължително избираем майчин език. Не би било добре да излиза, примерно, един китаец по телевизията да говори за нещо и да говори на майчиния си език. Естествено, много малък кръг от хора биха го разбрали. Дали разбрахме новините на седмицата на майчиния си език? Зрелостниците написали в своите текстове: Яворов е имал съпруга и любовница, но умира твърде млад. А чуждестранните журналисти ни казват, че новото правителство може да води страната само в една посока – към Кремъл на Путин. Накрая пак се питаме за кого вика езикът. Новините на майчин език би трябвало да са новините, които интересуват като цяло нацията ни, което не значи новини само от нашите земи. Не бива да сме толкова тесногради и тесногледи, а по-скоро новините, които ни вълнуват изцяло. Това значи световни новини. От игрите няма кворум в пленарната зала, май става ясно само, че партийни шефове нападат опозиционни журналисти. Нещо повече, майчиният език се е превърнал във вулгарен, противно на естетиката за политическото говорене. Тогава уроците по езикова култура от трибуната трябва да зачестят.